Отбелязваме Световния ден за борба с рака. Общият брой на поразените от рак българи е 300 000. Според лекарите, по-голямата част от тях имат шанс за живот. Всяка година близо 4 000 българки чуват диагнозата рак на гърдата. У нас най-успешно е лечението рак на млечната и на щитовидната жлеза, както и на матката. Предизвикателство за специалистите все още са злокачествените образования на панкреаса и на черния дроб. В битката с рака от голямо значение е психическата подкрепа. На пациентите с онкологични заболявания трябва да се помага така, както на здрави хора. Най-вече за тяхното психологично здраве, съветват специалистите.